За мен тази борба е борба на живот или смърт. Искате да вземете чистия въздух на простора ми? Бистрата вода в градината ми? Плодородната земя под краката ми? Съществува ли живот без вода, без земя, без въздух? Остава само изгарящото слънце. Вероятно съм малка капка в океана, дребно камъче на пътя, ситно семенце в земята, неуловимо пърхане на пеперуда. Но аз съм и точно онази капка, която ще прелее чашата. Точно онова камъче, което ще преобърне каруцата. Точно онзи поник, който ще разцепи непробиваемия бетон. Точно онова пърхане, което ще предизвика торнадо. Аз избирам живота и никой и нищо не може да ме спре. До край.